така. Давай, Бебо, я прави тук. Айде бе, на здраве бе, шо. Аз снимам, бе. Па, кой като снимаш? Сега като ме види он е Мишо, Айде. пак ще каже, пияница. Айде на двече. Прави си селфи. Я да видим, хубаво е. Да не е речено. Дай, вържи ми тука. Дай, вържи ми тука. Хайде, фуйте кума. Фуйте кума. Айде да видим. Чакай да мерим. Дай турнара чу. Да, видиш ли ти? Не, вярвам ти. Колкото? 2 килограма? Да. Тя не може да бъде точно 2, защото това не е нещо да го сипа. Знам, ама. Ама, пани кума. Не, баните не са при мене вкъщи. Адом, кой се кума? Кога да ти ги донеся? Чо дала я? Дай, пак при тебе. дала я. Адом, кой се ломи? Аз знаеш за какво съм ти я дал да занесеш дом? Аре, да ги имам я. Айде, не пешка, те паша, Иване. Милионера! Милионера, здравей! Е милионер, ти? Той е милионер! Да. Някаква му вика. Еко, така беше паша Иване, паша Иване. Мани, не ще ми чадъри. Нема. Ето децата искат сега павънка, от тебе казах да местиме, нема вътре иска долавка. Кой иска вътре сега? Ето ако има народ... Е, там вънка на една маса, малко. След малко само да идват дюни сега. Още 5-10. Кой ще да идва? Кюрани не е тел? Века Ойл? Ами... Да има други деца. Ама ги отидам, че ще ами най-бис. Звъни на Лили, ма. Да идва, па, какво се върти? Мари нема ли да идва? Тя чака да звъниш. Що да звъним? Тя нали казах? Камуро номери звъни. Кой? Чакай. Тапна на Фейсбук, чава. Малко, няма да станем оператор. Максимов Товичо. Да, само те. Да лава карай, сота пълно. Ке? Sao đấy kéo nào đấy. Дай, това момче ударило си челото нека. Тия комари са сега. Айде после. Румяно пред тебе ще има. Има. Вие що не се имали пред ядене? Имаш. Какво пиеш, бе? Чакай да снимам. Вина там. Това добро, че си седил. Нека боби като. Хора, пия пиеш. Това нека така Фейсбука това да после. Терикоки, дейки, мами. Здравейте, испанци! Айде, бегай вътре сега. Е, така всичките. Да не видам, виж? Да, повече не ще снимам, ба. Баба ти, да. Чакай, да. Епа, се пис. Ето Тони, къде скрива иски? Айде, кажи нещо. Испанците, уне момичета да са живи и здрави, дъщерите ми, зетовите. И я ми уча па че справи една, да е жива и здрава да се прави утре една. Това иде. И каманго да е жив и здрав.
Копел. Обадите, че той е тако. Аре, кажи сега. Иване, Аре, кажи сега, кажи кажи. нещо за текстил, ние все за тебе викам. Всички да са живи и здрави там в Испания, които са Таманго, Копел, Илиан. Всички, които ги знаем, са там Валентин, всички много поздрави от Да мене. стигне мене да ме върне да станат на по 100 години. Айде. Те двамата не пият вода. Ето Митчо тук как учи. Здраве! Айде, Копеле, на здраве! На здраве, всичките. На всички да са живи и здрави. Ето, нали това ги викам. Нека да са живи и здрави, да ми стигнат. Да станат на по 100 години всичките. Всичките. Целувам ви всичките. Да сте живи и здрави всичките. Айде. Стоп. Айде, кажи нещо, Митчо. Аре, ма то канче. После, когато това тук ти викам всички. Снимай тия деца тук. Да, снимай тук така. Уни ги нема, не се избегали. Тук са. Ми ръките да се чукаме. Айде на здрави. Айде на здраве! Копеле! Айде на 6 да е тук да. Иначе няма да бъде. Айде да сте живи и здрави. Така, да минем. Така да снимам. Снимай тук Иван, снимай тия тук са ни казали. Тони! Гледай тук! Аре, ма тук да лески канче. Тук е пара Копеле. Ето, колко? Айде на 6 да да хаста пияса. На 6 иначе не направи Георгиево сега 30. Да прави Георгиево. Така те снимай вълков. Ето наред. Айде да сте живи и здрави. Къде сте цигарите? Да. Виж как я да? Викай да не се напият, Ето Силва. че те в Испания, че се карат, ако се напият. Кажи нещо, Силва. Поздрав за Испания от мене, за всички, които ни обичат. Нека Господа е с теб, да ги пази там. Никога Всички испанци, за всички испанци, и кои за са. ти, където са. За Емил, за Юли, за децата, за всички, за Мария, за всички тези там, за Николина, за всички наши фирми. Аре, кажи сега. Кажи, ма чашата ми е празна, нема никой вътре. Сипи си, енсима. Не, чаша уиски. Стига толкова, стига. Че се напием и те в Испания, какво ще кажат? Мале, жената се напила. Не, благодаря, не искам. Е, малко се. После малко бира. Аре, кажи нещо, би си. Поздрав. Ами да са живи и здрави всичките. Марио, чули, пращай пари, Марио. Мария и Еми. Да пращате пари. Повече пари. Повече така, една чанта. Чакай, така назад. Да са живи и здрави всички. Като стопанските кръв. Да. Айде от тук там. Всички деца. Да ги хване камерата. Ама ти не гледаш ли, корал ли си? Ден, бабо! Айде, снимайте всички! Аре, пейте! Аре, пейте, честит рожден ден!
Ajde sada duha suštit. Daj na baba paspun. Ne sam. Ne, pri baba. A ti di kažu, Karl. Di Karl, čekaj da se ti sjema. Kuraj veće, va, kjera se pureke rodende. Ajde, Вие с децата си, с внуците. to pa baš tam tečeni. Ma to na moment. Koliko? Ne ti pomaga. Ajde, leti tuka ne. Ali da pomaga Ti do kada stigli do nema čega. Ajde. Ajde, stani, majko. Ne, babo, ne. Staj gore. Всички те духайте наведнъж. Наведнъж. Ajde. Духай, духай, мам. Пожелай. Запалил ще един път да духат децата сега. Трябваше да си пожелаеш нещо. Тя си е пожелала. Намази на това малкия носа, Валя. На малкия носа му намази. Saquela tamango, tamango. Valentino, prevede que tu filma na Dynamite na TV, o da Betônia da menina. Olha pra dar. Дай, ти сега вече. Как не? Aqui, ajde je bombante. Mami, тук беше. Или сега? Дай при нея. Дай. Čakaj. Ajde. Ajde. Pode ser pode. Може да, може. Ej. Ajde, stvar, onak to karet. Sad te ti stoti dikiru. Ajde, kako tako, Jana. Čakaj, ja znam minem te kako. Govorite gi drži kolare kao pljavati. Drži mu mojka pljavata. Ali joj. A mi te red kad hoće vam je. Ha, To je artista. a mi sad ej. Kad čova ko to. Kad ćemo to vas avre Nikolina Marija. Kako? Tu tamango. Da, mu da gori. Tamango. Беге защо снимам, бегете от мене. Tukala. Ja сега ние щехме да правим. Сега ще сложим. Mas quero mandar pra museu pra cima, ei. Cara, manda onde está? Да се диgne, че мине веднага. Ajde, turi tuka da mine da si zima. Čakaj, ajde da minemo tamo, čakajte. Ajde, nagna kotete na kav. Седни си, бабо. Čakaj se u. Já te dá mais. Isso dessas, né? Ajde na kemp, aí pegte se moço. Ajde, mas tudo é moda aqui, ó. Бъде. Айде, майко, да си жива и здрава. Da si zima i zdrava i ti. Най-важното е използва чашите. Да е жива и здрава да ги използва. Задължително? Да. É pra nem que eu te dá uma vez, só que a gente fica aqui, se fora, Чакай, чакай, ще имам.
Абе, да готви. Ма да готви спортира. Да, добри си на това. Да си живи, здрави. Хората за това почват за дъщери. Дъщеря си. Това пълзи. Пълзи ракио. Аро! Има си купуваш тако? Айде, Ани. Дай малко баба, зрачо. Имаш ли? Много ли сложил, бе? Децата ти с мъжете, всичките да си живи, здрави. Ме нема да снимам. Дай да пия, ето. Запалия. Не е пустила никога. Ката, сорум ни на мен. Абе ще прави беля. Айде, готово. Айде, стига толкова. И си прилича. Айде. Да, бе, много и прилича. Не иска мадама. Цигара, мисто, ти не харчиза. Капаме цигара, айма. Още хора. Вече няма. Ай, джайн каре букян, ре. Има ли някакви? Докато вие не сте си взимали? Па потърпете се, как? Бегайте, деца. Бегайте. Стиги за тебе! Луйди! Стиги за тебе! Подаръцки. Натанко е не е взимал да се вземе. Нитко вземи си, Любко. Вземете си, бре. Ай, не. Децата, взимали на децата. Ето ми се казва да вземете. Кой казва? Мичо. Да не му спрете ракета. Айде. Ама да не му спрете ракета. Ще си ползвате виличките, Мичука, вършите. Това Мичо търпи и да му върнеш ракета. Ама той не купил побор. Той. Тогава ще се... Той прави всичко, което той прави. Ми хубаво. Да е жив и здрав. Така. Ама да не пие вече. Да не пие вече вода. Не, На кой ма? Чакай си вземи аз. Да е жива и здрава. Юли, на кой първо? На Иван? Мерам, Първо на Иван. Водата, той аз се казвам Иван. Меловските мерам. Каква чадъри потеде? Айде, не. Тя ми каза за Ивана, аз знам как е първо на мен. Кажи! Кажи! Какви то чадър на сама? Моли за майка. Ама бе, бачо, начало е мами, хай мачо, да, има тяла на друг дом. Ай, да си жива и здрава. Magamos ahí, mami, a Chalo, no es fácil. Na chica aí. Sabe o rumo só lá que te quer. Ah, pachica te cara. É que ela passou por aqui, por lá na chica. Cara, fica perto. Quer fosse? Ana здраве. Начина Ваня пошакали. Вот ты кера на здраве. Ана здраве. Здраве, Мичовски. Да, бабата. Поздравявам ви всичките. Всичките направо. Юлия, ти Испания, поздравявам ви всички. Да. Добре, ще направи. Как правиш ли? Ти се напиеш ли?
Айде, чао, беше ми приятно. Къде бързаш, Сени? О, не. Нищо не Сени, си после. Ива и зала, всичко има на нас. Абе, се не те, къде отивате? За какво бързате тук с тюмбалата? Приятно прекарване. Седим на постара. Къде са хора? Наред. Ето и Таник. Да живее испанците, българите в Испания! Да са живи и здрави! Пиеме заради те! Айде на здравето! Чао, приятно прекарване. Приятно на здраве. Ти сме за алкохолно се чукаш. Да. На здравето на всички! Айде на здраве! Севда! Живи и здрави да стане на 100 години! Че без нея е лошо! Приятно прекарване на всички и Бог да ви пази да си живи и здрави. Амин! И ти да си живи и здрава! Ще ни убият бързо! Живи и здрава! 100 години! Да си жива и здрава! До 100 години! Ади! Чао! Извинявай, моите умици си деша. А що не се вика? Мама! Нещо ви най-хубаво. На тебе също. Къде бързат? Къде са бързат да си Абе, заболяме. Следа седиш, следа стоиш, следа... Неудобно място. Ще малко съм ги вътре. Айде бе, на здраве бе! Дай, да пи. А tu кай пиеш? Мене пия. Ей, не Ако няма уиски. Е паралел, че се сага. И сме седели 5-6-10-9. А като онукова. Айде на здраве, ма. Айде, бре! Шутай ке, Otra igual, vamos a tal. Шута. Abuela peor. Ah, qué emoción. É pra bom que ela cá aqui, seu Ya, que dices, mami. Deva. Ô, Acá más creo. Нека ма парece румлян. Шутай ке, ма, на здраве. Айде на здраве. На здраве. Айде, сте живи, здраве. Всички да сте живи и здрави. Айде. На здравето на бабата. Далече си. Абе, като стопански да се такова. Това не става тия крави, мани ги ти. Стопанските крави са лоши. Смърти една стока. Вишко прate, не. Така чаве дзинки. Айо? Готов ще почуваме Антония. Ме гъм за малко. Па ме кажа, съм ме кажа, не сега пром дико теко дем. Грозното момиче. Не се лега, вете, не се лега. Не грези. Ето я ем Ще ти види баба ти ще ти види. Най-грозното. Най-грозна. Най-грозното. Ето я най-грозното. Сергей. Така на Фейсбук, са фотографите. Не така. Се лега, вете. Анди, удрай са. Не. Така, фърга. Не. У нея. Не ти верва, че ти си не. Сега ще видиш. Не се лега, вете. Виж как се кара на тебе. Така умираш.